се речем Христо Димитров, дека сме били тук в македонския ансамбъл и съм един от основателите в град Шумен, където към читаеше ансамбъл Димитър Благоев за народни песни и танци, па сме играли и сме ходили на много държави, па оттам и тук организацията, която я води Митко, ние сме много доволни от срещите и от празнуването на Илинден и на другите македонски празници, които и зимно и лятно време, когато дойде Илинден, се събираме в Балкана и там си правим хубавите срещи, па си играме македонските танци, да ги любим и ги обичаме и така показваме, че ние поддържаме това хубаво македонския дух в Шумен, в нашия край и оттам така сме доволни, че има такива срещи, такива... Хубаво, да се живи и здрави. Благодаря. Айде да сте ми живи и здрави, Уба и македонци. Много ми те обичам. Уба и македонци, да сте живи и Много здрави. говориш, аз обичам на черква да оди, много обичам. Ако да сте ми живи и Беше здрави. ни много приятно, Убай, всичко айде. хубаво, приятен. Сърце македонско, Убай. Наистина е така. Наистина е така. Така е, така е. Сърцето си, сърце Македония си Македония. Така е. Аз сега бех надолу, бях на Рупите, бях на Баба Ванга дом, на Тетрич, на Мелник. Обиколих навсякъде, горе на границата, на той одих на Пирин, напалих огън, да играеме покрай огъната. Ако да сте ми живи и здрави. Айде, Уба и деца. Много, значи душата ми напълни. И вие сте ми супер, Уба и македонци. Айде. Ще кажете ли нещо? Айде. Знаете ли какво? Значи бях така възхитена от вашата... Като за мен, понеже Библията съм учила и знае, от вашата реч малко нищо, той е театър, нали? За вас е театър. Да. Не е театър, аз вярвам в Бога. Аз също вярвам, да. Да. Ако възговорам текста и го ширам Евангелието. Така, да, много правилно. Ние македонците сме избрани там покрай евреите и македонците са много важни. Едните го имат завет со Бог, македонците са народ кој го повикува Бог. Затоа сме ние избрани даже. Избрани сме, така е. Ќе изберам народ кој ќе го прослави моето име. И после го станува македонец. Точно така. Уба и македонци, айде. Благодаря ви много. Живи и здрави. Вие да сте жив и здрав. Айде, со Господ напред. Амен. И пак заповядайте. Айде, ќе дојдеме со Господ напред. Много ми хареса всичко. Благодаря ви. Бяхте страхотни. Да сте ми живи и здрави. Дай Боже. Така. Аз съм родом от Брезница. От Брезница. Да. Убай. От Брезница. Убай македонци. Да, убай, на 4 години съм била, когато сме дошли тук. Македонец е во срцето љубов кога имаш и им простуваш, тие те мават и пак они те мават и пак им простуваш. Ама Господ така правеше. Но душата си е душа. Како Исус што правеше. Така. Прости им, татко, не знаат, да сте ми живи и здрави. Благодаря и вие. Напълних си ми душата. Благодаря ви от сърце. Амин. Каза македонци, не може ли да станат българи? Забележка ти отправям. Защо казваш така? Защо трябва да стана българин? Ма как ти къде живееш? В България живееш. В България живея, но... Обаче кръвта си е кръв. Кръвта някъде ти е кръв. Обаче не може ти да пренебрегваш да казваш тя. Българско гражданство. Така. Аз не съм македонка, но уважавам и обичам македонците, защото те обичат живота, любовта и да умеят да се веселят. Това е. Обичам ги. Затова ги уважавам и винаги почитам, понеже Митко е такъв организатор, не мога просто да му кажа. А моя съпруг има някакво потекло от кукуш. Неговите родители кукуш. Да, имаме такава фамилия. И понеже той ранните години така беше казал: жена, аз имам македонско потекло. Щом ни канят, ще отидем. И така си остана. Ето, той вече 11 години го няма. Обаче аз си го уважавам си македонците и винаги посещавам сбирките. Горе кај Господ нема ни македонци, ни бугари, само тие со љубов што одат кај нас. Възхитена съм от вас
здрави. Много ви благодарим за хубавата вечер от душа и от сърце. Да сте ни живи и здрави, да даде Господ пак да се видиме. Млад човек сте, продължавайте. Амин. Поздрав се негова, да сте ни живи и здрави. Сега съм на 80, малко чак. Чакам Добринка. Не можах една крачка от България да изляза. И сега вече като по-възрастен пенсионер имах една мечта и сина ми обеща да ме докара на Охридското езеро, да видя Охридското езеро и Македония. Да, и Македония да видим. И не можах да го изпълня. Това ми е една... Па има време, Обаче, че Господ направи. в духът ми, в сърцето ми съм там. Амин. Така. Айде да сте ни живи и здрави. Поздрав. Христос, здравей! Така, чуме. Сега, тук сме при Митко, тази вечер ки спиеме и аз чуй го него. Кажем тук. Ало? Ти сещаш ли се Митко от Шумен? Ами, да ти кажа, че голяма радост ми създадаха. Сега са ми на гости тук, събрахме македонците, изнесохме така революционни слова. На гордост и слава, ореол божествен ни стана. Недостижим и близък остава и лек, и песна, и рана. Ти, Гоце, во нас си в сърцето. Ти, брат си и син си любими, ти знамени стана, което е огин в студените зими. Со песните секој те знае, на орото рамо до рамо, и сърцето чука не трае, едно име имаме само. Македонец и нищо друго, никой не може да ни каже, бугарин, сърбин и гъркот не може нас да излаже. Запей песна, майко мила, стара песна македонска, за войните на Самуила, за земята ни изконска. Дур до кукуш да се чуе, бащина му стара куќа, дедо зурла да надуе, тапан до небо да чука. От Пиринския отдел на Македония най-напред се запознах с Стоян Георгиев и Иван Стойков. Още през 90-та година, след собирот, който беше во Оштава. Следния ден, ние не знаехме. Аз бях близо, во Брезница беха, тя бе Оштава, той е близко, но не знаехме да отидеме и после запознахме с Стоян Георгиев. Запознане Гоче Мирчевски от Чехия, с който били заедно в Копенхаген. Така ли беше? И после го поканих Стоян Георгиев да дойде тук и със Стоян учредихме секция към Омо и Линден. Беше тогава. А по-късно се формира Омо и Линден Пирин, защото Омо и Линден искаха малко екстремни положения, с които ние не бяхме съгласни. И ние бяхме малко по-така по-либерални и по-истинни. И от тогава сите мероприятия, що се провеждат в Пиринския дел на Македония от Омо и Линден Пирин, и аз присъствам, кога со речи, кога со песни и така до сега. Кажи ролята на Стоян Георгиев, как я виждаш? Стоян Георгиев сега доаѓа за трети или четвърти път. Четвърти път тук доаѓа. Се среща с нашите македонци. Обикаляме тук во целиот град, обикаляме во Дибич. Дибич ли? Дибич, Магак. Стоян Георгиев обикаля в България. А пък от тук Стоян Георгиев, за къде заминахте вие? За Равда. За Равда. От Равда обиколи цяла България, както Гоце Делчев едно време обикалял Македония. Той така не му стигаше Пиринския дел на Македония, ами тръгна по цяла България и някои го критикуваха за тази работа. Що бараш каза в България? Какво ќе направят тия македонци там?
този Кирянов, Божидар Кирянов, го критикуваше за тази работа. И Йордан също, Йордан Костадинов. Казва дека нема у всички села у Пиринска Македонија омолина, аз съм барал. А Попо го вика така, Сингартис, тука всеки може да е апостол. Стоян Георгиев го барто из цяла България със своето слово вдъхновява. Хората искат председател да видят. И така спеш. Македонци, македонци, орода и град, Шуменската веселба се спрема, кај Димитри песна се зафана, и празненство тој ми организира, слова, песни, македонци напред. Ливадите, да пасат конете. И аз го знам и тук се това. спрел от ливадите. Ај, пак е песната. Прощавай, мале. Прощавай, мале, жална и страдна. Знам дека 9 отровни чаши ти ке изпиеш. Знам дека реки от солзи ти ке пролееш. Знам дека плачот во песна ти ке прелееш. Но требе, мале, требе да дам од својата силна љубов кон тебе половината даром на света татковина, зошто сум син и на неја, зашто како за тебе, така за неја милеја. Уште од малечок пееш ми песни комицки, песни за Гоце, за Јане и Даме, кои во срце ги носам ко знаме. Егоизам во мен ли се крие? Сал еден скитник да сум не знам. Срце, фогин и плам, и чело дигнато кон небо, со мисла вечно една, што сум јас дал на својата татковина, не сум ли јас една празнина од стројни редици синовни на Вардар, Егеј од Пирина. Името ни е дадено од дедите и никој пат нема да си го дадеме. Тоа ни е дадено од Бога, не само од дедите, од Бог Македон. И кај ќе го смениме? Којто сака, нека да мени своето име, ние не го мениме. Така е. Така. И не смеат вардарците да го менва името на друзите, оти и друзите се македонци, не се само вардарците македонци, се и пиринците македонци и егејците се македонци. Ако вардарците сакаат да одат во Европа и вона, нека одат како македонци со своите браќа, а не сами без своите браќа. Нема да му помогне тоа ништо. Така е, така е. Без своето име не ни требе. Ни Европа, нито НАТО. Македонската земја и небе, чисто сребро, чисто злато. Којто иска да кумува, нека смени своето име. А за нас да не умува, македонци ке не има. Амин. Амин. 20 години независна Македонија. Македонио, гордост ти наша, независни 20 годишни, да се наздравиме со полни чаши и да не благослови Всевични. Ој, Пирине, Вардаре, Егеја, во срцето мое сонцето грее. Ој, Пирине, Вардаре, Егеја, во срцето мое сонцето грее. Радосни песни јас си ги пејам и среќа и радост нека прелее. Нека да бидеш во век и веков на пук на сите што не негират. Не плаши ни врагот, лют и суров, доста е веќе за теб да умират. Не си даваме нашето име, од дедите наши дадено. Цвеќе е за нас, лете и зиме, и знаме со крв навадено. Чукајте силно наши камбани, нека се чуе дури до Бога. Први сме били ние христијани, тук на Балканот и во Европа. И од апостол Павел покрстени,
и браќата Кирил и Методија нашето слово разнесоха, за да благословите Бога и вие, които во ковчег ни понесохте. Завлезот во Европа, завлезот во НАТО, на нашата врата тропа нешто грозно нам познато. Потпрени врати од грци и од браќа бугари, исти хиени и вци, пусти мераци стари. Нека да бъдем поганци, азиаци, африканци, па дури и марсианци, само не и македонци. Како бугари ли да влезем, или ко грчки славофони, туѓо име ли да земем, да сгазим Божите закони. Со нас да биде Бог и нека да влезем како македонци, да не брзаме полека Александрови потомци. Без нашето име не ни требе ни Европа, нито НАТО, македонската земја и небе, чисто сребро, чисто злато. Којто иска да кумува, нека смени своето име, а за нас да не умува, македонци ке не има. Амин, амин, супер. Најоштетение беше чип тази стая. Извинявај. Благодарам за се и чест ми е што во последните години вака шетам и видов постари луѓе кои сте гостопримливи таквите. Знај, имам од едно по друзи, ама не се вредни како вас. Старата школа друго е. Да. Много е задоволен, убав прием од вас. Ама тој е најоштетен. Не, исто оштетен. Најлошата стая. Благодарам многу. Ви благодариме на гостопримство, да сте живи и здрави, благословени. Така. Во нашата Македонија. Да сте ни живи и здрави, да даде Господ да се среќаваме уште многу години. Амин. Ако, нема проблем. Ајде.